Здравейте всички! В това видео искам да ви разкажа за ето тази книга Stoner на Джон Уилямс. Чух за нея в дебрите на YouTube пространството и остане с впечатлението, че е наистина скрита класика, която много хора препоръчват. Като цяло не ми остави голямо впечатление на база сюжет и теми, но когато я видях в книжарницата, реших да я отворя и да почита малко. И това, което прочетох, ми допадна като стил на писане. И си казах, добре, нека да я вземем и нека да видим какво ще ми предложи. Когато я започнах, бях в малка книжна дупка и си казах, добре, тази книга или ще е нещо много бързо, лесно за четене, което ще ме върне в строя, или ще е нещо много скучно и нещо, което не е за мен и ще ме мотивира да чета по-интересна литература. За щастие се оказа първия вариант. И тази книга наистина според мен е много интересна и много специална и искам да ви разкажа защо. Това е книга от Джон Уилямс, който е американски писател и автор само на 4 романа, така че не е един от най-ръпливите писатели от средата на миналия век и е по-известен със своята книга Butcher's Crossing, която е история, която не се препоръчва за хора, които не харесват насилие над животни. Stoner е третият му роман от 1965 година и разказва за Уилям Стонър. Той е от малко семейство, което живее във ферма и като цяло няма голями амбиции за живота си. Но един ден баща му разбира, че близо до тях е отворен университет, в който има курсове по агрономия. И той решава да изпрати сина си там. Отначало Стонър харесва курса по агрономия и мисля, че може да му помогне в бъдеще, когато се върне да помага във фермата на своите родители. Но тогава той попада в курс по литература. И там се запознава със своя ментор, който събужда в него любовта и интереса към литературата. Тогава той решава да прекъсне своето следване по агрономия и започва да следва литература. Впоследствие завършва и решава да стане лектор в този университет. И като цяло това е историята. От тук до края на книгата реално следваме живота на Стонър и това как той минава през своите житейски перипети и успехи. В едно от ревютата споделят, че книгата тече като река. И мисля, че това е много хубаво сравнение, защото буквално книгата според мен няма много силен сюжет. Тя буквално следва живота на този човек. От това как завършва университет, как се жени, как му се ражда дете, как боледува и завършва с неговата смърт. Дори не бих казала, че това е спойлер, защото смъртта очаква всеки от нас. Ключовата дума тук е реализъм. Именно този реализъм прави книгата интересна, защото тя говори за неща, с които всеки от нас ще се сблъска. Ние виждаме директно проблемите на Стонър и казваме, добре, това прилича на нещо, с което аз съм се борил, или това е нещо, което може би един ден му очаква и мен в бъдеще. Книгата до някъде дори мога да кажа, че е историческа, защото виждаме как дадени събития от американската история влияят на Стонър, на неговия живот и на хората около него. Примерно виждаме Първата световна война, виждаме крахът на американския стоков пазар, голямата депресия, виждаме и Втората световна война. Така че всички тези неща се случват около него и влияят на неговия живот. Но в центъра на всичко остава Стонър. Той се сблъсква с трудни неща, но те са трудни неща от живота. В нито един момент не идва, примерно, Ал Капоне и не го кара да бъде контрабандист на алкохол или нещо друго така интересно. Не, всичко е много, много спокойно, много стандартно и може би точно в това се крие силата на този роман. Че тъжните неща, които виждаме, ги усещаме много близо до нас, защото знаем, че това са неща, които могат да очакват и нас в бъдеще. Буквално имаше моменти, в които исках да затворя книгата, защото усещах, че ще се случи нещо много неприятно, но въпреки това тя никога не изпада в някакъв мазохизъм или в това да бъде ненужно груба спрямо Стонър. И в най-трудните моменти виждаме лъчи на надежда и вяра. Въпросът е, бих ли препоръчал книгата? В интерес на истината, може би до средата на книгата по-скоро не бих я препоръчал, защото виждах, че тази книга има стойност, тя е написана много красиво и много директно, но нейният сюжет, както казах, не е особено интересен. И казах, добре, хората имат толкова много книги да четат, защо ще четат нещо, което е супер безинтересно, от към сюжети, от към неща, които може да ги научи. Но в някакъв момент минах някаква граница и казах, добре, това, което чета, наистина е нещо страхотно, наистина стилът на писане е много директен, но и много красив. Виждаме някои описания на живота, които не съм виждал в други книги. И според мен има огромна красота в историята на Стонър и в това
на което тя може да ни научи. Историята е пълна с дребни моменти на красота и проникновение. Тя е меланхолична, но и пълна с лъчове светлина. Малко както истинския живот. Стонър е един съвсем обикновен човек, който се сблъсква с всички дребни гадости на живота, с които ние се сблъскваме. И въпреки това живота му е интересен и заслужава да бъде разказан, без да се случват някакви космически чудеса и всякакви странни неща. Тази книга показва, че и в нормалния човешки живот има много красота и именно затова бих казал, че тази книга заслужава вашето внимание. Ако сте я чели, ще се радвам да науча какво мислите за нея. Напишете долу в коментарите. До скоро!